Татко, благодаря Ти за Твоята милост и благодат. Ние Те величаем и Те хвалим. Благодаря Ти за Твоето царство, благодаря Ти за Твоята милост, благодаря Ти за Твоята воля, благодаря Ти за Твоето съвършено благодатно време, за това, което Ти имаш за нас, за нашия дом, за нашите семейства, за нашето бъдеще, за нашата нация, за нашия народ по цялото лице на земята. Татко, ние тази вечер Те издигаме и Те хвалим на това място. Издигнете името на Господа. Моля Ви, издигнете името на Господа. Татко, ние Те величаем и Те хвалим, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля. Величаеме Те, без значение как се чувстваме. Ние Те величаем поради това, че ни възлюби, че плати цена за нас преди 2000 години. Ние Те хвалим и Те се покланяме. Аз Те обичам, защото Ти ме възлюби. Кажи на Господа, аз Те обичам, понеже Ти ме възлюби. Кажи в името на Исус, Ти плати цена за мен и моя дом. Кажи, плати цена за мен и моя дом. Не те чувам. Кажи, платил си цена за мен и моя дом. Кажи, ще живея, защото Ти живееш. Платил си цена за мен и моя дом. Кажи го силно, ще живея поради Твоята милост, поради Твоята благодат. Аз съм това, което съм. Благодарение на Теб. Така че аз съм отворен да приемам от Теб всичко това, което си платил за мен преди 2000 години. За мен и моя дом. Ще ми бъде добре заради това, че Ти си го пожелал. В името на Исус, Татко, научи ме да живея чрез вяра. Научи ме да живея чрез вяра. Научи ме да живея чрез вяра. И в трудно време, и в благоприятно време. Защото Ти си Бог. На хубавите моменти, на силните сезони и на трудните времена. Ти си същия Бог. Вчера, днес и утре. Завинаги. Така че научи ме на вяра. Понеже Твоето Слово казва, че праведният чрез вяра ще живее. Аз съм праведен. Чрез Теб. Така че ще ми бъде добре. Защото вярвам, ще ме научиш да живея чрез вяра. За да ми бъде добре. В името на Исус. Дай ръкопляскане на Господа. Алелуя. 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 Татко, благодаря Ти. Татко, благодаря Ти. Колко от вас сте в очакване? Кажете честно. Какво очакваш от Господа? Не очаквай нищо от мене. Аз нямам нищо какво да Ти дам, да знаеш. Дошъл съм празен, освен с Господа. Имаш ли очакване от Бога? С какви очаквания си пред Бога? Какви са Твоите очаквания, Твоите намерения, Твоето виждане? Ако не си в очакване, няма как да получаваш. Няма как да отидеш на бензиностанцията с колата ти, заставаш до колонката за бензин и не очакваш нищо. Ако продължаваш да стоиш повече от половин, един час ще дойдат и ще ти изгонят, ще извикат полиция. Защото ако не знаеш какво искаш от бензиностанцията, ще бъде малко съмнително какво правиш там. Пред цялото време стоиш с кола и не знаеш какво искаш. Какво искаш тази вечер? Не, аз те питам, вярвам, че Бог те пита чрез мен. Какво искаш тази вечер? Ако не знаеш какво искаш изобщо, ще се разминеш. Колко от вас изпълните, когато Исус минаваше покрай Вартимей и не вярвам, че мина случайно. Нека да ви кажа нещо. Тази служба не вярвам, че е случайна. Не вярвам, че си случайно точно ти на това място. Абсолютно не вярвам, че си случайно. Така че Исус, когато мина покрай Вартимей, не е било случайна среща. Бог го е подготвил. Просто Исус мина покрай него, за да може да предизвиква Вартимей. Вартимей нямаше очи, приятели, но имаше уши, имаше уста. Може би нещо е повредено в твоя живот, нещо може би е блокирало, но все нещо има, което Бог може да използва. Вартимей нямаше очи, но имаше уши да чуе кой минава. И зададе с въпрос, кой минава, използвай устата си.
Използвай ушите си. Да, нямаш ли очи? Може би ти си казваш, нямам това, нямам онова, нямам това, нямам онова, затова не мога да постигна това или онова. Не, повярвайте ми, все нещо имаш. Все нещо има в живота ти. Колко от вас си спомняте за онази жена, чиято съпруг умря и дойде при Елисей и каза, моят мъж, твоят ученик, умря. И в момента заемодавецът иска да вземе децата ми, понеже дължа пари, нямам как да му го връщам всичко, нали, това като заем. Елисей я пита, какво имаш вкъщи? Нямам нищо. Нека да ви кажа, за съжаление, автоматически ние всички така сме настроени, сякаш първо да виждаме това, което нямаме. Вярвам, че в момента Святия Дух ви говори. И ще ви кажа защо. Защото бях се подготвил за нещо друго да ви говоря. И в момента Господ ми казва, това говори. Когато Бог излива слово, то е защото има съдба за някой. Или се я попита, какво имаш вкъщи? Тя каза, нямам нищо, понеже е пренебрегнала онова малко. Никога не пренебрегвайте малките неща в живота ви. Чувате ли, какво ви казвам? Никога не пренебрегвайте малките неща в живота ви. Понеже когато Бог иска да направи нещо голямо в твоя живот, той започва с малкото в живота ти. Малката ти вяра, малката ти молитва, малката ти възможност. И знаете ли защо? Бог е използвал малкия Давид срещу големият Голиат. Не пренебрегвайте малките неща във вашия живот, малките мечти, малките възможности. Те преобръщат съдби, преобръщат неща, да знаете. Малките неща не са за пренапрегване. Тази жена казала на Елисей, нямам нищо, освен онова малко масло. Точно това трябва. Точно това ти трябва. Не пренабрегвайте малките неща. Въобще не ги пренабрегвайте. Не пренабрегвай твоята малка слаба молитва, понеже в твоята слаба молитва стои един силен Бог. В твоята малка, слаба песен стои един мощен Бог. Стига тя да бъде от сърце изляна пред Господа. Не пренебрегвайте дори малката църква, която в момента имате. Бог може да преобърне Патфос ли се казваш това? Може да преобърне целия град чрез вас. Чувате ли, говоря съвсем сериозно. Не пренебрегвайте малките възможности. Когато Господ пита, Вартимей, какво искаш? Той го е попитал, не защото Исус не знае какво Вартимей иска. Вартимей нямаше очи, но имаше уста. Тази жена нямаше нищо, но имаше малко масло. Не пренебрегвай това, което имаш. Може би нямаш финанси, но имаш сърце. Може би нямаш възможности, но имаш Богът на силите. Може би нямаш това, което имат богатите, но имаш богатия. Чуваш ли ме? Вартимей нямаше очи, но имаше уста, имаше уши. Кой минава? Исус от Назарет. И той започна да вика. Исус е Сине Давидов! И успя да спре Исус. И той каза, Вартимей, какво искаш? Всички знаеха, че той има нужда от очи. Но той го предизвика, какво искаш? Той каза, искам очите си. Той е казал, искам очите си, искам да прогледна. Той каза да ти бъде според вярата. Тази вечер, вярвам, че Бог чрез мен ви пита, всички ви, какво искаш? Какво искаш? Ако не знаеш какво искаш, никой няма да го получиш. Няма да получиш нищо. Трябва да знаеш какво искаш. В момента ви предизвикам, искам да затворите очи, да се изправите всички, които сте седнали. Затворете очи. В момента Бог чрез мен ви пита, какво искаш? Не го казвай на мен. Да, да, е това момче отзад. Дайте ми го. Йордане, ти схвана солото. Ела. Издигнете ръце, хора, вижте да не заспивате. В името на Исус. Татко, този човек попива твоето слово. Потопи го, Господи, в мечтите ти. Потопи го, Господи, в плановете ти, потопи го, Господи, в цялата ти воля.
Дай му от това, което има нужда, Господи. Изтревай го напред. Тази вечер Господ те пита какво искаш. Кажи го на него, не на мене. Всички тази вечер кажете на Господа, отворете с устата, затворете очи и отворете с устата. Моля ви, чувате ли ме? Казах да говорите на Господа. Да говорите на Господа, говорете на Господа. Говорете на Господа. Казах, говорете на Господа. В името на Исус, кажи на Господа какво искаш. Исус е питал Вартимей какво искаш. И Вартимей е казал, кажи на Господа какво искаш. Чуваш ли ме? Кажи на Господа какво искаш. Кажи на Господа какво искаш. Татко, благодаря ти. Татко, благодаря ти. Татко, благодаря ти. Ей, това момче. Не те познавам. Обаче, виждам как наистина си схванал посланието. Какво искаш? Какво искаш? Виждам вяра в лицето ти. Виждам вяра в лицето ти. Алекс, Бог ще използва малките ти финанси и ще ги направи големи. Алекс, Бог ще използва малките ти мечти и ще ги направи големи. Алекс, Бог ще използва малката ти вяра и ще направи големи неща в твоя живот. Алекс, Господ ще избави от това състояние и ще те постави на високо ниво. Дори виждам как Бог те поставя до високопоставени хора. Хора, които буквално ще те почитат и ще те издигнат, ще ти стрелват напред и ти ще бъдеш врата за мнозина хора, както в църквата, така и за хората около църквата. Ще бъдеш това, което Бог иска да бъдеш. Татко, благодаря ти. Ераба шакарамам брошоко раба баба баис. Ела баба баба шекей ла баба баис елерис. Баба шакарамам брошоис. Ела баба баба шела баба баба кура баба сейс. Ела баба шекендала раба шела баба баис. Ела баба кура баба баба шелерис. Ала баба кура бала раис. Ela baba shela baba basura barashais kel basho kortor solo rois shikila ba korabashais tatko bogodaret tatko bogodaret tatko bogodaret drzhko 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 halabash izdignete ratse izdignete ratse tatko velichayet tatko velichayet kak tebe shimeto dobromira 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 izvigay sapruga dati Шикиле бе кора, шидиле ребертая, шидиле бе кора, ба шидиле ребефойс, кела ба кора шая, селе бе кора ба шая. Добромира, виждам за тебе добро бъдеще, виждам за твоето семейство добро бъдеще. Добромира, свърши времето с страданието и мъчението във вашия дом. Вие ще прескочите оцеляването, цялото ти семейство ще прескочи оцеляването. Видяхте с нощи как тичаш, видяхте с нощи как се стараеш. Господ ще те изненадва. Бог ще изненадва цялото ти семейство, майка ти, баща ти. В името ни Исус ще видиш славата на Господа. Да, това, което ще започнете скоро като бизнес, Бог ще го увеличи, ще разшири пределите ви. Знаеш ли, виждам най-прекрасният съпруг в твоето семейство. Виждам най-прекрасните деца. О, да! И за сестра ти. О, да! Твоето семейство ще бъде острие в ръката на Господа. И киля, пео, ела тук за малко. Пео. Шикара бабро шоко расе диле бертая. Ребе шикила бакорта сая. Ребе шидиле бебе кора бабра шидиле бекая. Шидия. Святи Дух, изпълвай я, изпълвай я, изпълвай я. О, Святи Дух, изпълвай я, изпълвай я, изпълвай я. Изпълвай я, Святи Душе. Благодаря ти, благодаря ти. Господ трансформира неща в твоя живот. Господ трансформира неща в твоя живот. Господ трансформира неща в твоя живот. В името на Исус заповяда на всяка нечиста сила. Мрак, напусни. Скръб, напусни. Скръб, отчаяние, напусни. Напусни, напусни. О, да, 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 отчаяние. Била си отчаяна. Била си отчаяна. Често пъти си плакала дори насаме. Дори насаме не си казала на майка ти, на баща ти. Казала си как ще успеем, как ще преодоляваме, как ще оцеляваме. Но Духът на Господа казва, ти си силна заради мене, каза Господ. И ще бъдеш по-силна, каза Духът на Господа. Бог ще трансформира състоянието ви, статута ви. Бог променя статутът ви. Повече няма да бъдете оцеляващи. Няма да бъдете оцеляващи. Чуваш ли ме? Няма да бъдете оцеляващи. Няма да броите стотинките. Няма да броите стотинките. Ще броите онези пари, които Бог ще прибавя в вашия живот. Благославям те. Помазвам ръцете ти да твориш в този ресторант. Помазвам ръцете ти
не ресторант да ръководиш, хотели да ръководиш. В името на Исус. И ще дойде време, когато за теб ще работят. За теб ще работят, а ти ще работиш за Господа. Ти ще работиш за Господа. В името на Исус. В името на Исус. Моли се за Него. Моли за Него. Издигнете ръце, издигнете ръце. В мощното име на Христос, който е Господ, Той е платил цена за теб и твоя дом. Казах, Той е платил цена за теб и твоя дом. Той е платил цена за теб. Виждам отхвърляне в теб, отхвърляне, малоценност. Била си отхвърлена. Била си отхвърлена от скъпи хора за тебе. Била си наранена от близки хора. Била си отхвърлена дори от работни места, където си търсила работа. Хора не са те приемали. Но така каза Духът на Господа. Уповавай на мене. Уповавай на мене, каза Духът на Господа. Ще те заведа там, където не си и мечтала. Ще ти покажа неща, които не си видяла. И ще притежаваш неща, които никой не си притежавал, каза Духът на Господа. И това ще бъде заради моята слава, каза Господ. Иванке, Бог излива благодат върху теб. Иванке, Господ излива благодат върху теб. Иванке, Господ излива благодат върху теб. Продължавай да се молиш. Искам да се молиш в ухото й. В ухото й. Келба шакарта сая. Еле баба баши килерейс. Еле баба. Донеси един стол. Донеси един стол. Шики ла баба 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 коро соло ро ройс. Ше ла баба баба кора бабайс. Ей, седни на този стол. Еле баба башайс. Еле баба байс. Получаваш освобождение, да знаеш. Получаваш освобождение. Освобождение. Няма да бъдеш същата. Няма да бъдеш същата. Няма да бъдеш същата. Няма да бъдеш същата. Тези ръце ще творят за Господа. Ръцете ти ще творят за Господа. Твоите ръце ще бъдат творчески, помазани, творчески, помазани. Чуй ме, чуй ме. Господ помазва ръцете ти. Ще бъдеш жена, която ще управляваш пари, а не парите ще управляват теб. В името ни Исус. В името ни Исус. Извикай, сестра. Келаба корабаши ти лебе вертайс. Ела баба баша кайс. Ела баба шалара райс. Ела бакора бабайс. Как ти беше името? Памела. Как? Памела. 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 Виждам как си гладна за Господа. Памела, виждам как си жадна за Господа. Памела, това е твоето начало на твоят изобилен живот в Христос. Памела, почивай върху делото на Христос. Ще видиш славата Му. Почивай върху делото на Христос. Буквално виждам как Господ те изкачва в нови сезони, нови нива. В нови орбита. Там, където няма да те докосне. Няма да те докосне отчаяние. Няма да те докосне скръб. Ще преодоляваш всичко това, което врага се опита да донася в твоя живот. Да, да, да. Дяволе, свърши твоето време. Това е новото начало на Памела. Това е новото начало на Памела. Това е новото начало на Памела. Казах, това е новото начало на Памела. Да, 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 да. У, виждам те като менеджер, знаеш ли? Ще менеджираш финанси, ще менеджираш неща. Ще бъдеш жена на бизнес. Кила бакорто лоши киле бертая. Ще ръководиш. Ще ръководиш, ще знаеш как да ръководиш. И Господ ще те използва в тази сфера. В името ни Исус, в името ни Исус. Цялото ти семейство, цялото ти семейство. Казах цялото, дай да седне тук. Еле баба шеке ле бебе кура бабайс. Сядай, сядай. Прозвяваш се, моли за нея. Шеки ла ба койс. Издигнете ръце, издигнете ръце. Издигнете ръце, издигнете ръце. Еле баба ба кура баба ше ле ре ре рейс. Ела бакора баба шейде ле ле рейс. Стоянка, минала си през доста скръб. Минала си през тежки изпитания. Стоянка, минала си през много големи трудности. Виждам мъка и тъга в лицето ти. Но знаеш ли какво? Тази вечер Господ е дошъл не да отваря само очи, а да променя съдби. Господ тази вечер ще възстанови радостта ти. Той премахва всяка скръб. Свърши времето на твоето плачене. Свърши времето на твоята скръб. Татко, благодаря ти. Благодаря ти. Благодаря ти. В името на Исус заповядвам на всяка религия да те напусне.
Виждам религия. Чуй ме, не те познавам. Виждам религия в твоя живот. Освободи се от тази религия. Не знам в каква сфера. Понеже Господ иска да излива нови неща в теб. Не дей да държиш на миналото. Ти нямаш минало. Разрушавам всяка религия в твоя живот. Господ има нови неща за теб. Нова благодат. Ново измерение. Ще видиш славата на Господа в твоя живот. Ще видиш славата на Господа в твоя живот. Кел баба шакартайс. В името на Исус заповядам всеки дявол да те напусне. Свобода в ума ти. Свобода в ума ти, свобода в душата ти, свобода в пътя ти, свобода в тялото ти, свобода в очите ти, в името на Исус, свобода в ръцете ти, свобода във всяка сфера. Ще живееш, няма да умреш в името на Исус. Няма да умреш преждевременно, ще живееш всичките си години на земята в името на Исус. Господи, благодаря ти за това, че ще промениш статута, ще промениш живота й в името на Исус. Точно сега. Нов живот, нов живот, нов живот, нов живот. Кикапа шакай. Папа, шата, сай, какта, шиди, ела, шиди, ля, харба, шахая, убру, шукура, рабаша, рабаша, кабро, шок, бреши, дия. Бог пречупва неща в нея. Кажи, кажи. Бог променя неща в нея. Бог в момента, ирбаши, алла, харба, седе, гора, шиди, ле, бербакон, добро, шекила, рошо, кора, сия, ле, брешая. Ще вижда нови видения, ще има нови сънища, пророчески сънища. Ще започне да чете Библията по нов начин. В името на Исус, в името на Исус. Всяка религия вън от живота е в името на Исус. Вън в името на Исус. Шикила баба койс. Господ продължава да работи в теб. Това момиче ще бъде толкова жадна за Господа. Предай всичко на Него, предай всичко на Него. Страхове, притеснения, планове, мечти, предай всичко на Него. В името на Исус, в името на Исус, в името на Исус, в името на Исус. Иля харба шекелебе корто сая. Татко, благодаря ти, татко, благодаря ти. Всяко робство те напусне. Точно сега, в името на Исус. Всяко робство те напусне. В името на Исус, всяка религия да те напусне. Заповядвам точно сега. Умопомрачени. Умът ти е по някакъв начин контролирам от демон. В името на Исус заповядам умът ти да бъде свободен. Заповядам умът ти да бъде свободен. Има нещо, което те манипулира. Има нещо, което те контролира. В името на Исус заповядам този демон. Вън. Вън. Вън в името на Исус. Вън в името на Исус. Дишай дълбоко. Дишай дълбоко. Дишай дълбоко. Дишай дълбоко. Как се каза тя? Евгения. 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 Тя разбира ли български? Преведи, че е много скъпа пред Господа. Много скъпа пред Господа. Много ценна пред Господа. Много възлюбена от Господа. Знаеш ли? Ти си се отхвърлила много пъти сама. Дори си се обвинявала. Осъждала си се. Дори си казала, защо съм се родила. Не искам този живот. Казала си, че не искаш този живот. Била си ударена. Но знаеш ли, познавам възстановителът на развалини. Познавам Богът на възстановяване. Името му е възстановител на развалини. Неговото име е възстановител на развалини. Той те възстановява. Точно сега. Точно сега. Той те възстановява. В името на Исус. В името на Исус. Бог те приема такава, каквато си. Бог те приема такава, каквато си. Бог те приема такава, каквато си. Има бъдеще за теб. Има надежда за теб. Чуваш ли ме? Има бъдеще. Има надежда за теб. Господ ти подготви най-прекрасния съпруг. Ще имаш най-хубавото семейство. В името на Исус. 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 Правилният съпруг в живота ти. Който ще обича децата ти. Ще храни децата ти.
и ще те носи на ръце. Господ го е подготвил. В името... А ти как се казваш? Кристина, ти разбираш български? Окей. Окей, чудесно. Кристина, да. Видях как пееш. Для Бога. Да, знам, виждам. Кристина, ти освен, че пееш, имаш и сърце за Господа. Кристина, вярваш ли в предаване на помазание? Кристина, да. Вярваш ли? Да. Предавам помазанието, което Бог изля върху мен. Предавам го върху тебе да пееш пророчески. Предавам това помазание да бъдеш острия в ръката на Господа. Предавам помазание върху тебе да изкореняваш, да съсипаш, да събаряш, да погубваш, да градиш и да съдиш. Да бъдеш възстановител на развалини. Предавам помазание върху тебе да възстановяваш семейства. Предавам помазание върху тебе да бъдеш любов, да бъдеш бъдеще, да бъдеш надежда, да бъдеш врата за онези, които не могат да намират врата. Да бъдеш ключ за онези, които не могат да отключват съдбите си. Върху тебе ще има помазание, което ще отключваш съдби. Ще положиш ръце върху жени в отровите им и Господ ще освободи отровите им. В името на Исус. Ти ли си нейния съпруг? А? Ела. Как скажеш ти? А? Наско, я се хванете за ръце. Вау! Божествена комбинация между вас. Наско, Бог ти е подарил не певица, а помощничка. Наско, тичай към Господа, защото Той се връща. Наско, тичай към Господа, понеже Той се връща. Наско, няма време за грешки. Не те познавам, Наско, но мога да усещам сърцето ти, мога да усещам духа ти. Гладен си, жаден си за Господа. Чуй ме, инвестирай не толкова в пеене, колкото в молитва и в взаимоотношение със Святия Дух. Инвестирай не толкова в пеене. Да, пей, но дай по-голямото си време за Него. Общувай с Него. Викай към Него. Ще видиш трансформация в пеенето ти, в живота ти, в финансите ти. Имате ли деца? Значи ти ще бъдеш първата, която ще положиш ръце на себе си. Положи ръце в името на Исус. Какво искаш да имаш? Момче или момиче? Малчика. Момче, в името на Исус. Господи, благодаря ти, че ще освободиш момче в живота й. Благодаря ти, че ще освободиш момче в живота на това семейство. Той ще дойде. Той ще дойде. И той идва. Той идва. Чуваш ли ме? Той идва. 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 В името Исус той идва. Той идва. Величая те, величая те, величая те, дади величая те, величая те, величая те. Благославям те, Тошко. Тошко, благославям те. Тошко, благославям те. Тошко, благославям те в името на Исус. Благославям духът ти, благославям душата ти, благославям тялото ти в името на Исус. Халелуя! Халелуя! Може ли да даде ръкопляскане на Господа? Мощно, мощно ръкопляскане на Господа. Халелуя! Халелуя! Може да седнете, може да седнете. Малките неща са ценни, не ги пренебрегвайте. Малките неща Бог използва, за да получите големите. Не пренебрегвайте малката си молитва. Не пренебрегвайте малката си сила. Твоето малко взаимоотношение със Святия Дух може да направи много. А какво остава да имаш много взаимоотношение със Святия Дух? Ще направи още повече. Така че не пренебрегвайте малките неща. Хората днес пренебрегват малките неща, защото не смятат, че те са важни да преобръщат нещата в големи. Напротив, Бог използва малките неща. Бог е започнал в моя живот от малките неща. Бог е започнал в моя живот от малките неща. Той ме научил да бъда верен на малките неща. Не пренебрегвай това, което имаш.
Защото хората днес оценяват това, което е оценявано от света. Нещо лъскаво, нещо голямо, нещо превъзходно, нещо, което да е авторитетно. Но нека да ви кажа, Бог гледа в сърцето, не в лъскавите ти неща. Въртимей нямаше очи, вярно е. Може би ти нямаш това, което другият има. Но 100% Бог е оставил нещо в твоя живот, който иска да използва. Въртимей нямаше очи, но имаше уши, имаше уста. Използвай това, което имаш. До кога ще кажеш, че нямаш, значи трябва да имаш, за да служиш на Господа. Не е вярно. Не е вярно. Исус е казал, искаш ли да проходиш? Аз не съм дошъл, ти питам, имаш ли човек? Искаш ли да проходиш? Нямам. Елисея пита, какво имаш вкъщи? Нямам нищо. Първата реакция, нямам нищо, защото не оценяваше малкото масло. Ако имаше, може би, нещо по-голямо в нейната къща, тя ще да каже, имам това, имам онова. Но тя каза, нямам нищо. Не пренебрегвайте нещата, които са малки във вашия живот. Дори не пренебрегвайте малките ви деца. Понеже малките деца могат да ви говорят. Бог да използва устата им. За да тръгнеш към съдбата си, трябва да си тръгнеш или да се освободиш от сигурността си. Защо християните днеска търсят сигурност? Може да е малко, но сигурно. Защото не знаят как да живеят чрез вяра. Страхуват се да излязат от ограниченото положение. Колко от вас си спомняте, че Петър беше заедно с учениците в лодката, когато видя Исус и каза, ако това си ти, кажи ми да дойде, аз ще дойда. Исус каза, ела. И Петър излиза от лодката. Тази демонстрация говори, излиза от познатото, излиза от сигурното. Той все пак стъпваше на лодка. Това е сигурно място. И той излезе от сигурното място и започна да ходи върху вода. Нещо ненормално. Вижте, никога няма да видите в пълнота съдбата ви, грееща, процъфтяваща, жизнена, божествена, славна, ходеща във волята на Господа, докато не излезе от сигурното. Понеже днеска християните искат малко, но сигурно. И цял живот се въртят в сигурното, в сигурното. Нямам човек. Исус казва, искаш да проходиш. Нямам човек. Той търси сигурност, да пипа, да вижда човек, който ще го влачи до водата там да бъде изцелен. Вярата няма нужда от сигурност. Библията казва в Евреи, че вярата е твърда увереност, убеждение за неща, които не се виждат. Ама само да попитам. Убеждение, вярата е убеждение за неща, които не се виждат. Ама от кого? Те не се виждат от мен и от теб, но не и от вярата. Вярата ги вижда, аз и ти не ги виждаме. Вярата е твърда увереност, убеждение за неща, които не се виждат от нас, но не и от него. Чухте ли какво казах? Не от него. Чухте ли какво казах? Да, даже и внимание не сте обърнали. Вярата не е нещо, а е някой. Вярата е Исус. Чувате ли ме? Вярата е Исус. Вярата е твърдо увереност, убеждение за неща, които не се виждат. Вярата не е нещо. Вярата е Исус. Мнозина християни не го вярват. Те вярват, че Исус е любов, Исус е истина, Исус е пътят, живота, но не вярват, че Исус е вярата. Абе, мога ли да попитам, ако вярата идва от слушане на Христовото Слово, тогава вярата, която идва от Христовото Слово, на кого е тази вяра? Тогава, извинявам се, мога да ви докажа от Библията на няколко места, където хора идват при Исус и казват, примерно един баща казва, моят син пада в огъня често пъти, моля те да ми помогнеш. Исус казва, вярваш ли, че мога да го направя? Той казва, да, Господи, вярвам, помогни на моето съмнение. Вие ми кажете какво отговори човека. Вярвам, Господи, помогни на моето съмнение. Последно, вярва или се съмнява? Естествено. И Исус въпреки всичко го изцелява. Кажете ми тогава, кажете ми, на коя основа Исус го изцели? Човекът нямаше никаква вяра. Той каза, помогни на моето неверие. Виж, Исус иска да ни учи на вяра. Той каза, даже ги насърчаваше да ти бъде според вярата, да ти бъде според вярата. Той иска да живее чрез вяра. Но дори да нямаш вяра, той ще даде от неговата и пак ще го направи за теб. Четирима носеха един паралитик.
Влязоха през покрива, го пуснаха. Исус каза, видя вярата им. Не казва, видя вярата му. Дори някой от вас да му куца вярата и просто ти куца духовния живот. Събери се с духовни хора, които ще вярват вместо тебе. И не само, ще носят заедно с тебе. Ще те носят, без да те упрекват. Имаш нужда от хора, които ще те носят, а не само ще те плюят. Така че вярата е толкова ценна. Вярата е днеска буквално като, как да го кажа, като кредитна карта, която никога обаче не връщаш заеми. Защото тези кредитни карти трябва да връщаш един ден. Но вярата в Господа е като кредитна карта. Използваш и никога не връщаш заем на Бога, защото ти е благодат, подарък. Имаш нужда от тази вяра в труден момент. Не пренебрегвайте вярата в Христос. Не пренебрегвайте. Не пренебрегвайте. Имате нужда. Имате нужда всеки ден да живеете с тази вяра, която е Христос. Аз никой не съм знал да плувам. Бях на 10 години, може би. И всеки път, като отивах на плажа с приятелите ми, аз им пазех дрехите. И ми писна всеки път, те плуват, аз ги гледам. Аз не знам да плувам, страхувам се. И един ден отивам с тях на плажа. Беше дълбоко в плажа 5 метра. И аз викам, ще ги изчакам да скочат във водата. И като скочат, и вече са, нали, потънали във водата, и аз тогава ще скоча, защото те не ми дава да скачам, да мек да не се удавя. И се прави, защото не знам да плувам. Викам, Господи, това ще го преодолея. Не мога вече. И аз скачам, те излизат от водата и ме гледат във въздуха. Как скачам, те казват, уау, ще умреш. Викам, няма да умра. Бам! И започнах да плувам. И знаете ли какво ми казаха? Ти си знаел да плуваш, и то сега не си ни казал. Животът Бог ме е научил в него винаги да скачам чрез вяра. Докато не излезеш от лодката на сигурното, никой няма да проходиш върху вода. Бях в казармата. Новобранец, когато ме направиха печкар да паля печката, и старите войници, с когото съм служил, бяха на годините на баща ми. И казаха ми, Панов, ако печката не просто да гори, а да е червена, ако не е червена, умираш. Знаете ли как биеха там? Хората, които сте били в казармата, знаете. С челни дъски слагат одеяло върху тебе и те бият, защото не знаеш кой те бие. Като идват големци да кажеш кой те бил, ти не знаеш. Пребиваха войниците. Отивам да запаля печката. Печката 20 години куминът не е бил чистен. И отвънка зима, сняг, дървета ги скарвам от снега, а мокри дървета. Паля печката, изгасва, не гори. И аз чувам вече как стъпят на плац. Викам, край, аз заминах, ще ме пребият. Няколко опита, печката не гори, всичко е мокро. Дръпнах се назад, затворих очи и казах на печката, в името на Исус заповядвам да се запалиш и да бъде червена. Само като казах това, чух много силен звук. Отварят ли очите, печката червена, и те отварят вратата и казва, Панов, ти си оцелял. И аз тичам към стаята, където си лъсках обувките, падам на колена и рева и казвам, Господи, ти от това ме избави. Вижте, Бог ме е учил на вяра още от малък. Апостол Павел казва, познавам тайната. Каква е тая тайна? Тайната на вярата. Мога, казва, да живея и когато имам, и когато нямам. Това е тайна. Защото всички могат да живеят, когато имат. Не е ли така? Не е ли така? Всички можем да живеем, когато слънце пече, когато сметката е пълна с пари. Всички можем да живеем. Знаем как се живее. Но можеш ли да живееш, когато едвам си връзваш двата края, едвам плащаш сметки и въпреки всичко да кажеш, Господи, благодаря ти. Там е силата. Там е силата. Чувате ли ме? Силата на благодарността не е в израза да кажеш, Господи, благодаря ти, а в състоянието. В състоянието. Благодарността отваря портите на Господа, понеже в самите се казва, влезте през портите му с благодарение. Това е като ключ, като кажеш, Господи, благодаря ти за тази трудност, за този проблем, благодаря ти. И Господ вижда, че не ротаеш. И Бог ти отваря портите му. И ти влизаш в Неговото присъствие. И променя статута ти. Статута ти променя човек. Имаш нужда от вяра, да излезеш от сигурното. Амин.